Само една кратка, може, само една кратка обяв за Бус-Плус. Я тренато имам Бус-Плусу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 казни за 4 месеца. То е то, Бус-Плус. Ева ти най-скорият мис. И нечу да ги плати. Айде, видимо. Жаре! Тежко, не можемо да е... Не мога да е... То е то, Бус-Плус. Ева, Бус-Плус. Доста вам е. А нечу вам платити, ели е Бус-Плус бил ваш избор, не избор народа. Ка буде бил избор народа, та ќе оплачам карту. Хвала. Видимо се, чао.